В емисията ще видите. Не знаем възможностите на застраховка гражданска отговорност. Все повече българчета се раждат в чужбина. Комисията за защита на потребителите със строги мерки срещу бързите кредити. Добър вечер на 22 ноември. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. До този момент няма постъпило искане към бургаският превозвач Бургас Бус за промяна на графика на линията, която минава през село Атия. Това заяви днес управителя на Бургас Бус Петко Драгнев. От много години има създадена линия на бургаския превозвач, с която автобус номер 5 влиза в селото. Курсовете и часовете обаче не устройват пътуващите, но въпреки това не е постъпило искане от страна на кмета на Атия за смяна на графика. Дълги години автобус номер 5 обслужва линията Бургас до село Росен, която минава през село Атия. Така че и към днешна дата има автобус, който минава през село Атия. Има линии, които са Бургас-Созопол, Бургас-Приморско, Бургас-Царево, които свързват съответните населени места и имат спирка на кръстовището на военно-морска база Атия, което евентуално е ползвало това дете. Ако постъпи такова искане от фирмата превозвач, са готови да променят графика за удобство на пътуващите. Към момента не е имало искане от който и да е било за промяна на разписанието на тази линия, която обслужва село Атия. Ако има такова, можем да го коментираме. От вас медиите научавам, че има виждани автобусите, които обслужват линията за Созопол, да влизат и в Атия. Няколко са питанките по тази тема. Първо, ние сме ние изпълнители, на нас трябва да ни бъде възложено с надлежното разписание, за да може това да се случи. То е свързано и с удължаване на маршрута, свързано и с удължаване времето на пътуване. Всичко това трябва да се съобрази в едно ново разписание, ако се изпълни то. Друг вариант, който предлагат от бургаския превозвач, е да се направи кръгово на кръстовището и всички автобуси да спират на спирката от страната на селото. Така няма да се налага хората да пресичат опасния път. Застраховката гражданска отговорност покрива не само материални щети от катастрофа и инцидент. Това припомни в сутрешния блок на канал 0 Манол Тодоров от Сдружение SOS ПТП. Тя може да ни послужи и за лечение и други цели, но трябва да потърсим правата си на време, препоръча той. Има тенденция да се увеличава информираността на българина и по-точно мотивацията му да търси информация, когато изпадне в ситуация на пътен инцидент, каза Манол Тодоров. Хората най-често, които ни търсят, са да се консултират с това какви права имат, какво могат да предприемат, т.е. по възстановяване, защото едно възстановяване също е скъпо, рехабилитация, операции се плащат, които не са никак евтини. И хората се интересуват реално тези разходи по какъв начин могат да си ги възвърнат в последствие. Случаи при нас обаче сочат, че не се знаят възможностите на най-популярната застраховка у нас – задължителната гражданска отговорност, посочи той. Гражданската отговорност, когато говорим естествено в ПТП-то, ти не трябва да си виновен за това ПТП, напротив, трябва да си потърпеш, т.е. друг да е виновника, тогава и гражданска отговорност покрива и така наречените неимуществени вреди, т.е. болки, страдания, травми и така нататък. А обезщетенията там по принцип не са никак ниски като размер и те помагат на хората наистина да се възстановят. Нагласите са, че гражданска отговорност покрива само материалните щети от ПТП и на нея не може да се разчита на достатъчно средства. Може да са 5 цифрени суми, за по-сериозните травми са достига и до 6 цифрени суми. Да. Така че, но защо са такива големи обещания? Защо хората всъщност, когато им кажеш, те така не се доверяват? Да. Защото първо, като претърпиш едно ПТП, особено много тежко,
първо ти си не си трудоспособен много време. Всъщност ти не можеш да ходиш на работа, ти имаш пропуснати ползи от това нещо. Чисто психически, нали, по някакъв начин ти влияе това, особено ако си глава на семейство, нали, няма кой се грижи за децата. Много са факторите, които, да, всъщност, по които се определя размера на това обезщетение. Именно затова обезщетенията са в такива сериозни размери. От сдружението препоръчват повече активност в информираността ни за правата ни след пътно-транспортен инцидент. 10% от всички актове, съставени от Инспекцията по труда за периода от януари до октомври, са на работници. Нарушителите са предимно в сферата на строителството, като са свързани най-вече с отказ на служителите да носят предпазни жилетки, колани и каски. Масово строителните работници отказват да носят задължителното предпазно облекло, като аргументите им за това са най-различни. Пречи му, по-бавно работи, горещо му е, студено му е и т.н. Това ме принуди да завиша размера на глобите. Тоест, ако доскоро средно за нарушение извършено от работник глобата стоях между 50 и 100 лева, в момента последните наказателни постановления, които издавахме за нарушение от работници в тази насока, са по 200 лева. От общо 60 съставени акта за подобно нарушение, 40 са за 200 лева, което е законовият максимум, заявяват от Инспекцията по труда. Трябва по някакъв начин да ги мотивираме тези хора да си спазват правилата. Нали, вменяваме задължение на работодателя да ги контролира, да. Но смятам, че и самите работници имат ангажимент в тази насока и когато не го изпълняват, нека си понесат санкции. Що се касае до двата смъртни случая на обекти за саниране това лято, от Инспекцията по труда заявиха, че в единия се касае за нещастен случай, при който работник загива от токов удар и работодателят няма вина за инцидента. За другия, при който строителен работник падна от скеле по време на работа, все още тече разследване. Пожар е избухнал в апартамент в комплекс Лазур миналата нощ. Причината за огъня е късо съединение от неисправно зарядно устройство. Апартаментът, който се е възпламенил, е бил празен и затова няма пострадали. Сигналът за инцидента е получен в 19:30 часа. От инцидента в един от стаите на жилището са нанесени материални щети. Пожарът е потушен от един противопожарен екип. В една от стаите, където има легло, на леглото поставен таблет, който се зарежда в момента. Таблета около него има хартия и реално се е възпламенило леглото и около това, което е около него. Щетите в апартамента са леглото, шкафа до леглото, таблета, който е седял и се зареждал на леглото и следствие на силното задимяване има щети по апартамента. От Бургаската пожарна предупреждават, че през зимата най-честите причини за пожари са неисправните електрически отоплителни уреди. Табулата са много честа причина, както да се почистят мазнините от около печките в аспирацията. И ако се използва печки на локално отопление, т.е. на дърва или пелети или други неща, да се много да се внимава какво се поставя върху тях и около тях, защото най-честа причина за възникване на пожар е това. Или около тях се поставя нещо. Началникът на пожарната безопасност Николаев отправя предупреждение и към собствениците на къщи с кумини. Те трябва да бъдат почистени, за да се избегне евентуален пожар. Пристанищата в Бургас, Варна, Констанца и Истанбул подемат обща инициатива за популяризирането на регион Черно море като атрактивна дестинация за круизен туризъм. Това заяви директорът на пристанище Бургас Диан Димов. Идеята е била обсъдена по време на 51-та генерална асамблея на круизната асоциация Медкруиз, която се проведе в Тулон, Франция. Там представителите на пристанищата в Бургас, Варна, Констанца и Истанбул са се договорили срещите им да продължат, като основната цел е да се промотира регион Черно море. Бургас е на световната карта на круизния бизнес. Една дестинация с голям потенциал по думите на вице-президента на Royal Caribbean. Този потенциал първите две години на експлоатация наистина беше доказан с обслужването на над 100 000 пасажера и над 45 круизни кораби, включително и Гранд клас, Emerald Princess, посетил
пристанище Бургас през 2015 година. През круизен сезон 2017 пристанище Бургас прие и обслужи само два круизни кораба. Коста Нео Ривера, който доведе през април 1200 чуждестранни туристи, а през октомври пасажерът Голден Айрис, който акостира с 790 туристи, предимно от Израел. В момента продължават да се търсят възможности за запазване на Бургас на туристическата карта с пасажерски кораби, тъй като през последните години бяха направени инвестиции за развитие на това направление. Кризата в Украина и в Турция наистина се отрази негативно, но това е временно, както казват големите круизни оператори. Бургас е на карта на круизния бизнес и го доказа последните години с единствените посещения на презокеанските лайнери на морска гара Бургас. В момента посещенията на лайнери в българските пристанища са част от круизните линии, които се осъществяват в Средиземно море. От пристанище Бургас обаче обмислят и възможността за възобновяване на круизни пътувания само в Черно море. Фирмите за кредити задължително трябва да предоставят още преди отпускането на заема пълна и акуратна информация за всички условия и най-вече за сумата, която ще бъде дължима в края на периода. Това заяви председателят на Комисията за защита на потребителите Димитър Маргаритов по повод по-активното предлагане на тези услуги в навечерието на коледните и новогодишни празници. По разпоредбите, търговците са задължени коректно да представят условията преди да се сключи договора, а не след това. Да ни информират, например, че ако вземем 1000 лева, ще трябва да върнем 1500 или още по-голяма сума след 6 месеца или след година. Трябва да се подписват договори, за да може тези клаузи да са написани черно на бяло, за да се спазят след това. Важно е правилата да се спазват и хората да не бъдат хвърлени в схеми, от които трудно се излиза после. Председателят на комисията препоръча хората да четат внимателно договора за заем преди да го подпишат, а когато не са убедени или нещо не им е ясно и ги смущава, да се консултират с експерти. Комисията за защита на потребителите е извършила анализ на общите условия на над 50 небанкови финансови институции за кредити, като в резултат от това са премахнати съдържащи се в договорите неравноправни клаузи. Пример за некоректна оговорка е при предсрочна изискуемост на кредита да се начислява лихвата за целия период, а не само за времето, в което е ползван кредитът. Нови 80 милиона лева отделя правителството за справяне с безработицата, но те няма да бъдат насочени към градове като Бургас и София, а към общините, в които броят на хората без работа е над средния за страната. Това съобщи заместник социалният министър Зорница Русинова. В големите градове като Бургас, София, Варна и Пловдив безработицата е между 2-3%, но в някои райони, където единственият работодател е общината, скача до 30%. Уточни тя. Започна прокурорска проверка в цялата страна и беше отстранен училищен директор за източване на държавни пари чрез ученици фантоми. Как реагира Министерството на образованието на информацията за мъртви души, които точат милиони? Казусът е конкретен за училище в Бяла, в което по документи учат 600 души, но класните стаи са празни. А хора, които дори не знаят на какъв изпит се явяват, влизат в училището веднъж в годината. Казусът обаче е симптоматичен и важи за цялата страна. Разпоредена е проверка на всички училища, където има записани голям брой ученици в задочна и самостоятелна форма. Проблемните ни училища са определен брой. Не са всички. Това са училищата, в които има концентрирани деца от уязвими и отпадащи групи и професионалните гимназии, предимно в малките населени места, каза още министърът на образованието Красимир Вълчев. Как ще се пресече този вид нарушения? Според него тази практика може да се спре с по-засилен контрол и с стимули да задържат всяко едно дете. Сформирани са мобилни групи, реагира се на всеки един сигнал и във всеки един от тях се освобождава директора на учебното заведение. А от новоназначения директор се изисква да търси дисциплинарна отговорност на учителите, подчерта още министърът на образованието.
Най-усмихнатият клас в България е в Бургас. Това са учениците от първи Г клас от Бургаското училище Свети Свети Кирил и Методий. Днес те получиха своята награда от четвъртото издание на конкурса Най-усмихнат клас на България, който се организира от Сдружение Усмивка. Макар да са само на 7 години, учениците от Бургаското училище Свети Свети Кирил и Методий знаят стойността на усмивката. Знаят, че усмивката прави животът ни по-хубав и приятен. Хубаво е да се усмихваме, защото караме другите и да се радват, и ние се радваме. И усмивката е много хубаво, защото децата карат да се радват, да са щастливи. В училище е някакъв празник. Усмивката пак се изгрява, защото празникът също усмивка. Усмивката е хубаво нещо, защото тя те кара да се усмихваш и както каза съученичката ми Калина, усмивката също е празник. Инициативата на малките първокласници да се включат в конкурса е на техния класен ръководител Калина Георгиева. Децата много се зарадваха, че ще участват в конкурса и спонтанно направихме снимката, изпратихме, участвахме и за щастие спечелихме. Децата да са усмихнати, защото така по-лесно те стават приятели, задружни са. Мога да кажа за този клас, че с радост участвахме в конкурса и бяхме много щастливи по причина, че първо, че спечелихме този престижно първо место и второ, че децата, освен че са усмихнати, са много добри. Мога да кажа, че се правят отлично, много умни и са много добри приятели. Един от класовете ми, които за тези два месеца успяха да се сплутят, успяха да станат приятели и станахме един много задружен клас. При по-големите ученици пък наградата за неусмихнат клас отиде при седмокласниците от Разград. Идеята беше моя, изпълнението беше от тях. Видяхте снимката, държаха една 30 кг змия и въпреки всичко се опитваха да се усмихнат, за да покажат, че са най-усмихнатия клас. И много се радваме, че спечелихме тая награда. Усмивката е най-важното в живота за мен. Много хора казват, че с пари се купуваш щастието, но това не е вярно. Най-важното е да се усмихваш и за това. Тази година в конкурсът са се включили над 240 класа от цялата страна. Много снимки, 245. Това е за четвърта година, но интересът всяка година се покачва. Миналата година бяха около 185, тази година са 245. И се надяваме до година наистина да бъдат още повече. Конкурсът се провежда по повод Денят на усмивката. Идеята на организаторите е чрез усмивката да се противопоставят на агресията и насилието. Според тях, усмивката е начин на децата да се сплочават, а не да се противопоставят. Благотворителна картичка под наслов Подари Коледа е най-новата благотворителна акция на БЧК Бургас. Тя е на стойност 1 лев. Всеки е свободен да дари повече от един брой картички. Събраните средства ще бъдат дадени на деца от засегнатите от наводненията семейства в област Бургас, както и за деца в неравностойно положение. От БЧК Бургас информираха, че Подари Коледа е областна фондонабирателна кампания на организацията в Морския град. Тя се провежда от 2006 година. В инициативата с картичките се включва всеки доброволец на БМЧК, който изяви желание. До момента картички, но тези имат по много, по 100, по 200, са вземали повече от 10 доброволци. Хубавото е, че инициативата за втора поредна година се реализира и в Айтос и Карнобат, в клубовете там. Също миналата година и в Сунгурлара се включиха доброволците. За своята 11-годишна история в кампанията са подпомогнати близо 1150 деца с подаръци, лакомства, куклен театър или коледно тържество. Дечицата от засегнатите семейства ще бъдат подпомогнати с един здравословен хранителен пакет на стойност 10 лева всеки пакет, в който ще има подбрани подходящи за възрастта и, пак повтарям, здравословни храни и коледен подарък, който също ще бъде съобразен с възрастта на дечицата. Общата събрана сума от доброволците през годините е 22 127 лева.
Все повече българчета се раждат извън България. Расте броят и на децата от смесени бракове, които нямат българско гражданство, въпреки че единият им родител е българин. Това съобщи и председателят на Държавната агенция за българите в чужбина Петър Харалампиев. Той допълни, че негативната тенденция много млади хора да напускат страната се запазва. По неофициални данни от последната статистика, българите, които живеят извън пределите на нашата страна, вече са повече от българите, които живеят в България. Негативна тенденция българи да напускат страната продължава да има. Можем да кажем, че има леко намаляване, има завръщане на част от българите, които живеят зад граница, но в момента се връщат предимно мъже над 30 и под 40 години. Това са мъже, които не са успели да създадат семейства на Запад и просто искат да се оженят. Част от тях се връщат временно в България, за да си намерят жена. Но ако не намерят тук реализация, до няколко месеца пак се връщат в Европа. Негативната тенденция е и българките да предпочитат да раждат децата си в чужбина и да остават там. Освен това, всеки трети българин, който живее зад граница, се препитава от социални помощи. Неочаквано приятни препоръки от диетолозите за зимния сезон. Руски учени твърдят, че настинките и грипът могат да бъдат победени бързо с консумация на по-мазна храна и повече секс, както и по-продължителен и добър сън. Руският учен Валерий Свистушкин се позовава на опити, проведени от британски вирусолози, които открили, че на първо място в профилактиката срещу вирусите и болестите през зимата са редовните полови контакти. Те се нареждат сред 10-те неподозирани начина да се борим с настинката и профилактиката на грипа. Сексът и по-калоричната храна се препоръчват, тъй като могат да ни осигурят повече вътрешно затопляне на организма, засилено кръвообращение и прилив на енергия. В експеримент на руските учени доброволци са били разделени на две групи. Едните са правили през цялото време секс по време на сезонната епидемия от грип и настинки, а другите се въздържали 2 месеца. Увеличен бил и приема на по-калорична и мазна храна. Резултатите посочили, че хората, които правят повече секс и хапват повече, се разболяват по-малко. Новоизбраната Мис България 2017 Тамара Георгиева не представи страната ни на Мис Свят. Това съобщиха Жени Калканджиева и Антония Петрова относно широко обсъжданата нова Мис България. Световният конкурс всъщност вече приключи преди буквално няколко дни. За Мис Свят е избрана участничката от Индия. На световния конкурс за красота ни представи друго момиче, което в момента е в Китай, съобщиха Калканджиева и Петрова, които участват в организацията на конкурса. India. Утре в сутрешния блок на канал 0 ще участва първата подгласничка на Мис България 2017 бургазлийката Йовита Георгиева. Красавицата е сочена като истинската фаворитка на конкурса. Според коментарите в социалните мрежи, победата на Тамара Георгиева е платена от нейният богат приятел. С тази информация се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.